Това изложение се провежда по време на световната икономическа криза. За съжаление, тази криза се отразява във всички области на индустрията в България и най-вече моето мнение, че се отразява в машиностроението. Затова ние решихме този панаир на това изложение, ние да отделим максимално внимание и да излезем с нови продукти. Тези продукти да бъдат с повече интелект, с повече инженерна мисъл. Въпреки кризата, въпреки че панаира е доста съкратен от страна на експонати и от страна на посетители, нашите изделия, които ние предложихме на този панаир, а и най-вече новите изделия, които за първи път ги предлагаме на този панаир, това е пясъко-разпръсквач. Това е едно съоръжение, което е с двойно действие. Значи зимата това може да бъде да опесечава улиците, където е един от проблемите на постигане на добри условия за пътуване по улиците. То есента и пролетта може да се използва от селскостопанските производители за извършване на наторяване на своите ниви. Така че този продукт, който ние го изложихме на панаира, има много голям интерес от страна на посетителите и аз се надявам, че този продукт, както и за останалите продукти, на база на големия интерес, ще намери и добър, голям пазар в България, а защо не и в чужбина. Друг нов продукт, който ние излагаме на това изложение, това са противоземетръсни лагери. Също тръгвайки от мисълта, че България има нужда, и не само в България, и в Европа все още има нужда от реконструкции в инфраструктурата, ние смятаме, че тези противоземетръсни лагери, които основно ще се използват в виадукти и мостове, ще намерят голямо положение. Да, нашите съмнения се оправдаха на този панаир. Към него също от строителните фирми има голям интерес. Другият продукт, който е съвсем нов продукт за това изложение и за този панаир, това са гама от редуктори. Тези редуктори бяха поръчани при нас от немската фирма Global David, най-вече която се занимава с изработване на корабни кранове. Тази гама от редуктори намира приложение в различни изделия и интереса към тези редуктори от страна на посетителите също е голям, тъй като такъв тип редуктори се предлагат се от ограничени фирми и ние също смятаме, че те ще намерят добър пазар и в България, и в чужбина. Така че нашите експонати, които сега ги предлагаме, ние вярваме, че ще намерят пазар, тъй като ние смятаме, че начинът да преборим кризата е с вкарване в ново производство на нови изделия с много, както казах, интелект, с много инженерна мисъл, с много ноу-хау. И аз вярвам, че големия интерес ще бъде оправдан и с голям пазар. Естествено, аз пропуснах да спомена мотокара, който е уникален за себе си. Значи той е с двигател Кубота, с дигаща кабина, лесен за обслужване, 4-тонен мотокар, който покри абсолютно всички изисквания според нормативите на Европейския съюз. Така че ние също разчитаме на него. До сега така сме го произвеждали. С добър пазар считаме, че пазара за този тип мотокари също ще се увеличи. Предлагаме също една платформа, която може да се използва в строителството. Това е ножична платформа. Тя също може да намери приложение в строителството и въпреки, че в момента строителството е в криза, както много други производства, то ние смятаме и разчитаме, че но аз вярвам, че благодарение и с помощта на новите продукти, които създадахме,
Вярвам също, че кризата няма да е вечна. В следващата година тя ще започнем по принцип да излизаме от кризата и ние имаме традиционни клиенти от Европа. Нашето производство е изцяло ориентирано в страни от Европейския съюз. Ние сме така с добро име стоим. Аз вярвам, че ние отново ще намерим и ще се върнем към нашите партньори, вероятно ще намерим нови партньори. Но на този етап е важно ние да запазим своето производство и въпреки че с ограничен състав, ние да продължим да работим, защото едно такова производство не бива в никакъв случай да се спира.